Днес в Наука за здраве отново сме в УМБАЛ Царица Йоана и СУЛ при доктор Милослава Цекова, която е специалист уши, нос, гърло. Днес ни се пада третата тема от поредните за болното гърло. Ще си говорим. Здравейте! Здравейте! Добър ден! Минахме ушите, минахме носа, сега слизаме малко надолу към гърлото. Аз лично не знам, някои хора боледуват, почват от краката, аз винаги пустото гърло тръгва оттам и си знам. Защо точно гърлото? Какъв е проблема там? Защо? Защото гърлото е една от входните врати за външни агенти, с които се среща всеки организъм. И всъщност в гърлото се осъществява контакта на имунната система, на нашата имунна система, с тези външни агенти. И посредници в този контакт са всъщност сливиците, както и естествено носа. Носа също е част от входната врата. Значи, като ме удари в гърлото и си го усетя, два дни по-късно идва хремата. Дайте ми рецепта, SOS рецепта, като знам на къде отиват нещата, какво да направя още в първия ден. Ами, за съжаление, рецепта да не се появи хремата няма как да ви дам, защото това е естествен ход от развитието на едно вирусно заболяване, както започват повече от 90% от заболяванията. Просто при вас започва първо с гърлото, оттам започва входната врата, контакта с външни агенти, впоследствие се развива и хремата, която също е много характерна за тези вирусни инфекции на горни дихателни пътища. А винаги ли са вирусни? Над 90% да. Над 90%. Естествено, може да имаме и директно бактериални възпаления на гърлото, но те са по-малък процент. И как да разберем? Отиваме на лекар. Естествено, на лекар специалист. Има си клинични признаци, по които се разпознава кога един тонзилит или една ангина е вирусна или бактериална. Най-елементарно за зрителите, за да се ориентират, това е наличието на гнойни налепи. Но пак казвам, трябва да бъдат видяни от специалист, защото понякога гнойни налепи може да има и при някои вирусни инфекции, като мононуклеозата, например. Тя протича с ангина, с налепи, с лимфадени, т.е. увеличаване на лимфните възли по цялото тяло. И така. Болките в гърлото са само симптом или може да бъде болестта? Как да го разбираме? Ето ангината, гнойна ангина. А колко вида ангина има? Ангината спрямо вида си първо пак може да бъде остра и хронична, може да бъде специфични и неспецифични, т.е. които са причинени от специфични бактерии, от типа на туберкулозните, например, най-така познати, или неспецифични от класическите бактерии, от които се най-често се появява гнойната ангина. И съответно могат да бъдат спрямо причинителя си и вирусни ангини. А херпангината? Херпангината е точно типичен пример за вирусна ангина. Вирусна. Как се лекуват те? Най-често вирусните ангини не се лекуват веднага с антибиотик. Започва с симптоматично лечение. При тях основното затруднение на пациентите е силната болка и затруднението в преглъщането. И всъщност много голяма част от пациентите започват още от първи-втори ден антибиотично лечение. А то не винаги. Първо е най-подходящо, второ, когато е вирусна ангина или херпангина, е необходимо да се започва веднага, даже не. А започва ли често с висока температура? Защото съм чувала от родители, че 2-3 дни висока температура, не виждат никакви други симптоми и бам, на третия ден гнойна ангина, херпангина, да, вече точно, видимо. Точно така започват вирусните ангини, така. С много висока температура, която често може да не се повлиява лесно от антипиретици. А пък класическата гнойна ангина, т.е. на бактериална основа, тя започва и с появата на гнойните налепи още в първия, втория ден. Но при вирусните си започва първо с повишена температура и едно класическо червено гърло. А при тези ангини, какво е важно да знаем при хранене и пиене?
храненето... Какво дразни, какво би раздразнило още повече гърлото или херпесит, как се казват, афтите в устата? Да, когато имаме възпалено гърло, киселите храни, т.е. с храни с по-ниско pH, дразнят лигавицата и създават допълнителен дискомфорт. Кисели, по-пикантни също могат да създадат. А топлото? Топлото също не е препоръчително. А студено? Значи, крайно студено, т.е. ледено, пак отново не се препоръчва. Т.е. двете крайности, много горещо и много студено, не се препоръчват. Но на умерена температура е подходящо да се консумират всякакви храни и напитки. Нека сега минем към третата сливица. Нещо много често срещано при малките деца. Те боледуват от така наречената трета сливица. Най-честите въпроси са как се диагностицира, защото тя може би не е видима, толкова лесно видима. Как се лекува, кога се налага тя да се премахне, и какво е възстановяването? Много родители питат за колко време ще се възстанови след това детето им. Третата сливица наистина не се вижда лесно. Тя се намира в носоглътката, зад носа. И всъщност нейният оглед се осъществява от унага специалист. Но е така неприятен преглед за децата и много често ние специалистите уш-нос-гърло си служим с индиректни методики, с които оценяваме големината на третата сливица. Най-често това е преглед с огледалце, ларингиално огледалце в малък размер и ние оглеждаме всъщност в носоглътката, колко е голяма сливицата и така преценяваме всъщност степента на оголемяване, хипертрофия на третата сливица. А тя постоянно ли си седи, когато има проблем с нея по-оголемена? Да. Защото родителите казват, абе, боледуват 3 месеца, 5 месеца, 10 месеца, накрая се оказва от трета сливица. При деца тя е част от имунната система, т.е. входната врата при сформиране на имунитета на деца и всъщност тя е един от основните стражари. Така. И за това тя реагира, т.е. увеличава се, хипертрофира. Това е в резултат на тези имунни реакции, които протичат в детски организъм с цел съзряване на имунитет. И всъщност при тези деца, при които се увеличи повече, създава вече проблеми и симптоми. И се налага да бъде отстранена винаги или не? Не винаги. Естествено, има си задължителни признаци, по които ние съдим дали трябва да бъде отстранена или можем да си позволим консервативно лечение и наблюдение. Сега вече, когато имаме засягане на слуха, т.е. тя влияе на слуха на децата посредством контакт с местахната тръба, която свързва носоглътката с средното ухо, когато тя запушва всъщност с оглемяването си отворите на тръбите и те не могат да си вършат функцията и се събира една течност в средното ухо и това налага вече при невъзможност да се повлияе, т.е. така наречения сериозен отит, да бъде излекуван консервативно. Това е една от и установяването на намален слух, защото събирането на течност в средното ухо води до намаление на слуха. Да. Това е една от основанията за премахване и другото основно е когато имаме проблеми с дишането нощем, т.е. настъпване на апноични паузи при едно дете. Т.е. това също е признак за доста голяма степен оголемяване на третата сливица. И като казахте трудно дишане, ще си позволя малко да излезем от времето на рубриката, но такъв е живота. Честите ларингити. Дъщеря ми често точно там. Мине, не мине, бам, ларингита. Какво правим с тези ларингити и инхалациите до каква степен помагат с физиологичен разтвор?
ларингитите настъпили по този начин остро, вие сигурно имате опит нощем, да, през нощта, да, с едно пристъпна кашлица, паника, с събуждане, на детето, паника, защото силно се затруднява дишането. Това са характерни ларингити в детска възраст, субхордални ларингити се наричат. И основният разпознаващ симптом, това е лаящата кашлица. Mm-hmm. Не може да бъде сбъркан веднъж чут от родителите, да, и преживян. Всъщност, ларингитите, субхордалните в своята генеза също са вирусни. Mm-hmm. Инфекции, които вирусният агент попада директно в гръкляна и всъщност реакцията настъпва. Отговора имуния настъпва там, пространството под гласните връзки оттича, да, т.е. надува се, запушва се на въздухоносния път, mm-hmm, и също това предизвиква затрудненото пристъпно дишане с лаящата кашлица. Дайте съвет тук. Студено, инхалация може би с инхалация с... така хладна, студена пара, mm-hmm, не се препоръчва на котлон, както някои, да, правят вкъщи, топла, да, да, пара да не е. Естествено, противоалергични, антихистаминови препарати и при по-тежките случаи стероид. Пристъпи, ние, да. Пристъпи, стероидна инхалация на стероид, пригоден за, да, инхалаторно приложение и понякога се налага мускулно-ливенозно приложение също така на стероид. Благодаря. Имам още въпроси, но нямаме време, така че някой ден може и в студиото да се видим. Благодаря ви.